Здравейте, фенове на сайта Bookmaker Рейтинги. Отново сме заедно с вас. Аз съм Стефан Ралчев и ще прогнозирам първото домакинство на Барселона на Камп Ноу през новия сезон на Ла Лига. Той е в неделя срещу традиционно неудобния и срещу един от най-добрите съперници в първенството. Един от най-добрите отбори Бетис Севиля. Бързам с моите прогнози, а след това ще ви кажа и последните подробности около съставите, най-вече около Барселона. Предполагам, доста повече фенове има този отбор, а не само в България. Първата ми прогноза е победа за Барселона и под 4,5 гола с коефициент от WinBet. Ставката в петък, в ранния следобед, е около 1,70-1,75. На места може да се намери и малко над тази цифра. В WinBet е някъде около 1,75. Смятам, че Барса трябва да спечели този матч задължително, за да понабере малко самочувствие след грандиозната, поне за мен, издънка срещу Билбао и загубата с 0 на 1 на старта. Тогава прогнозирах победа за Барса на катедралата. Не се получи, за което се извинявам на тези, които съм подвел, но едва ли имаше човек, който да познае или да предвиди, че пък Билбао ще стигне дори до успеха. Хайде, равенство може би да, но чак до успех едва ли. Но Арица дори с едно невероятно магическо изпълнение на полустранична и задна ножица препарира Тер Стеген. А и като цяло тогава играта на Барселона не вървеше въобще. Имам още една прогноза за този матч и ви я казвам веднага. Тя е Антуан Гризман да вкара гол във всеки един момент от двубоя. Защо се спирам на тази прогноза? Предполагам, знаете огромните проблеми с полетели Барса в последните няколко дни. Лео Меси лекува контузия, ще бъде в групата, но ще се появи в игра, предполага се, някъде около 60-та минута или пък ще играе доста по-малко време. В зависимост какво ще решат и лекарския, и треньорския щаб. Осман Дембеле и Луис Суарес са твърдо аут за двубоя, така цялото нападателно трио, което трябваше да започне сезона, изключая само Гризман, е аут и така Валверде е принуден да прави промени и въобще да нагажда съвсем нови хора в нападението още във втория кръг. Само Гризман е здрав, така че той е почти сигурно, даже на 100% ще поведе нападението, заедно с Перес и Рафиня. Това се очаква да бъдат тримата играчи, които ще атакуват за Барса. Назад вече знаете, халфовата линия за сега поне няма проблеми в нея. Ракитич на линия, Френки де Йонг, Бускетс. Валверде пусна доста различна халфова линия в първия двубой срещу Билбао и това накара специалистите да погледнат малко по-напред в бъдещето, дали пък Ракитич няма да си тръгне, да бъде даден под найем, например, или вече нови хора ще започнат да влизат като титуляри в състава на Барса през новия сезон. Това ще видим, разбира се, в хода на шампионата и в различните турнири, но това са двете мои прогнози. Първата е единица за Барса и под 4,5 гола. И втората е Антуан Гризман да отбележи гол във всеки един момент от мача. Последвайте ни в YouTube, там качваме нашите видеа. Регистрирайте се, като цъкнете на камбанката, така ще получавате всяко ново известие от нас. Каним ви да се присъедините в нашата затворена група в Facebook. Тя вече е над 1000 души. Ставаме все повече. Там са нашите прогнози и вашите, разбира се. Очакваме да бъдете много по-активни, да предлагате нови неща, да прогнозирате и да си помагаме взаимно. Така че успех на всички и до нови срещи!